Ето го завода в какво състояние е в момента. Под всякаква критика, понеже работниците са изкарани да дигат Люлин и Красно село. Погледнете. Няма къде да се изсипва боклука, понеже не може да се обработва, няма хора. Ето. От тук пълнат контейнера с фадромата, я виждате, и се кара и се заравя. Ето. Състоянието на завода. Ето го. Ето го завода за боклук. За преработка на боклук. Ето го. В какво състояние, понеже нямат хора, защото са изкарани да събират кофите по Люлин и Красно село, които станаха един път в седмицата.